Коя ли е моята рутина, която е с продукти, които могат да се използват сутрин и вечер? На този въпрос могат да отговорят само продуктите на BioBliss. От линията им с хиалуронова киселина, но освен нея всеки продукт по-отделно си има и други важни съставки. Първо си нанасям серума ми за лице, който освен хиалурон съдържа и екстракт от мента и турта. Има мощни възстановяващи и активни съставки. След това си слагам и регенериращ околоочен контур. Той ще ме спаси от бръшките под очите, а те са много важни да се хидратират, защото всеки човек отстарява първо там. Съдържа масло от шипка, витамин Е и екстракт от асам. Аз обичам да нанасям всички хидратиращи неща за очи и във вътрешната част на самото око, защото там също се появяват много финни линии, които трябва да бъдат изчистени. Също така и в края на окото. За финал си слагам и ревитализиращ крем за лице с екстракт от касис. Подмладява, подхранва и омекотява и увлажнява кожата. И това беше моята рутина, която наистина може да се използва и сутрин, и вечер. Хиалуроновата киселина е много важна да се използва, защото тя наистина хидратира и задържа влагата в нашата кожа. И запомни, че винаги правилният избор ще бъде натуралната козметика. Чао и до нови срещи!